Слизайте, затворете вратата, съдвичете се. Опа. Няма да плачеш. Няма да плачкаш. Няма. Я виж каква си хубава, баба. Ние не си носим обаче... На 4. На 4, да. Картата. На календар. Забравихме го. Да. Я се усмихни, ти си звезда. Да. Така, вие сте днеска за третата инжекция. Били сте 6570. А, да видим колко. Сваляме памперса. Ау, чакай, да, чакай, ми косата малко. Да, много хубаво. Няма да бъде. Не дай, не дай. Ей, веднага, значи, веднага. Чакай, Златчо. Златчо. Няма ръчка. Змателно, айде, мамо. Не дай, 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 не дай. Секундичка, не е късно да мога да примера. Взима я. Няма ме, Злати, ето ме. И как се усмихва? 430, 650 грама е на ден. А служи пак. Това добре ли? Добре. Служи я бе, примерно. Няма Злати. Тези крачета. Главачки. Тези крачета. Четири си джеби на главата. Чакай, че виж къде от 1 сантиметър да те изкарат. 42 си я. Да. Чакай, медичка. Айде крачета. Няма Злато. Няма 43. Добре. Да не си обладнила, бе, ма. Айде. Тук тия неща пречат за ваксините. Айде. Да, давай. Сто сега. Стото е студено. Нема разходки. Нема толкова разходки. На минуси нема разходки. На плюс 5 да, но на минуси не. Добре. Плюс 5 и се разхождате. На минус, както е днеска, минус 2, около нулата е най-гадната температура за бебета. Да излизат. Нямат какво да дишат. Въздухът е студен. Малки сте. Под една година сте. Малки сте. Над една година мога да пускам на минуси. Ай, добър ми е. Чакай, Злата. Хайде, пак я обърни, пак я обърни. И дейте да слагате такива чорапи, дето си пристискат кръчетата. Те са са. Да, добре. Това са чувства дебели. Ама дебели, ма ще ги смъкваш надолу. Виж как и пристискат. Добре, гледай. Просто ластите да ма може да бъде, за да е широк. Няма, зива. Ели? Добре. Супер, бебе! Обличайте се! Ако е заводене, става заводене. Заводете.
много са ви хубави мерките, много добре си я надава, безупречно няма, никакви забележки. Но кармата ми съвсем спряла. Еми, миличка, до тази възраст е доволно, като ти е спряла, има хуманизирани млека, важното, че до тук на 3 месеца, на 4 месеца сте на карма и е надало детето безупречно. Защото 65 см е мерката за 5 месеца и 7200 е мерката за 5 месеца. Вие сте на 4 и сте надали като за 5. Значи супер сте. Важно, старта е който е важен. Старта, дръпване до първите 3-4 месеца е важен. После вече, колкото има толкова, ядрето е 6 пъти по 140, защото сте на 4. Като навършите 5, е 6 пъти по 150. Това е. Продължавате същия дух. Сега ще ти дадем указания. Ако искаш и тя е готова, да почне плодово сокче. Аз мисля по-късно. Може и след петия, но след четвъртия вече е разрешено. Може и след петия. Но понеже ще бъдете вече на изкуството брата, може след четвъртия, ако искаш, имаш желание. Ако не, чакаме да стане на пет, но на пет трябва да почнем. Добре. Задължително на пет път трябва да почнем. Така, пиши по книжките. Аз четох, че са зеленчуки, по-добре да се започне, защото после не си, бебето не искало... Не пюре, а казваме плодов сок и зеленчук, да. Добре. Зеленчук, ама първо да, плодов сок, а после зеленчуково пюре. Да, да, ръка по-нагоре, да, към коляна. Добре. Днес към преди други ден пак е две третинки на бебето, следвате третинка и е лапка. Добре. Трите дена. И правите компресор, но... И днес към не са тъпите. Не. Той е просто бебе. Добре. Има един бочко крем за лице с синя тубичка, т.е. синьо оцветена. Става за слънце, за вятър, за студ. Да, за студ. Но за вятър и за студ, ама вие на студ няма да излизате, така че няма с това си говорим. Добре. Извънредно може да, ако излезете, да се намажете с този бочко за лице. Бочко. Бочко. Свършим. Ето. Добре. Да. Айде, мама, искате ли си? Трябва ли ни? Ако трябва да ви го дам проспект. Не, не трябва. Ние сме чели, нали, и дадох сте брошок. Да. Айде, свърши. Свърши мъчението. Стига толкова.